Рисуването с пръсти е една от най-забавните и любими дейности на децата. То стимулира тяхната фантазия, креативност и моторика, а също им дава възможност да се изрезят и да се забавляват. Марабукит са висококачествени и екологични продукти за детско творчество. Боите за рисуване с пръсти и Марабукит са специално разработени за деца на 2 години и са подходящи за рисуване върху хартия, картон, дърво, стъкло, плат или други повърхности. Те са дерматологично тествани не съдържат токсични вещества и са напълно безопасни за децата. Лесни са за нанасяне и отмиване, не остават петна и не избледняват. Налични са в различни цветове и нюанси, които могат да се смесват и да се получават нови комбинации. Боите за рисуване с пръсти марабуки се отговарят на европейския стандарт за безопасност на играчките. В състава си имат добавени горчиви съставки, които предотвратяват неомишленото им поглъщане. Боите за рисуване с пръсти марабуки са идеален подарък за всяко дете, което обича да рисува и да се забавлява. С тях можете да подкрепите творческия потенциал на малките творци и да им дадете възможност да се изявяват света на креативността, цветовете и формите.